самия пациент чака резултата. Него това го той е болен и трябва да кажеш на доктора да подскаже с тестовете, че това е дадената болест. Тук са първите стъпки, първото запознаване с професията. Така, дайте имерсионен обектив и както сме се учили. Казвам се Йорданка, уча в медицински колеж Йорданка в Риоаретова, вече 3-та година, последна. От София съм от 3 години, откакто започнах своето обучение тук. Аз съм много широко открит човек. Обичам нещата да са наясно, не обичам прикритите, лъжите и измамите. Не мога да кажа, че като се запозная с някой здраве, аз съм от ромски произход. Не мога да го кажа това, не би го казала. Бих казала, че самият човек първо трябва да ме познае, защото на мен тази тема ми е малко болна и той из правото си, така да кажа. Но не, до сега не съм имала проблем. Много мои колежки вече знаят за мен и просто ме приемат такава каквато съм. С Дани се запознахме първия учебен ден. Дани завършва след 2 месеца. Всички са възхитени и с голямо доверие. Тя има самостоятелни задачи. Тя има самостоятелна работа. Аз обичам предизвикателството, обичам да съм под напрежение и ми харесва. Точно това ми харесва, че някой разчита на мене и аз просто трябва да се справя. Кандидатствах в медицински университет, не успях да влезна и просто записах първата специалност, която видях в колежа и беше медицински лаборант. И ми харесва. Знам за поне 20 студента, които се обучават, които са от ромски произход. Прекрасни хора, които са много мотивирани да се учат и наистина са едни от най-добрите студенти. За медицинските специалности това за момента сме около 120 човека, доколкото знам. Повечето хора, с които общувам, лошото е, че например, като знаят, че съм от ромски произход и се опитват да ме тъпчат, почувствах се много гадно, защото именно произходът ми е различен. Дани ще стане, и тя е вече, един перфектен лаборант и на нея може да се разчита. Баща ми е моторът, който задейства всъщност, това така да ни подкара. Ние сме 4 деца и всички от нас имаме си висше образование. Моята цел е да си остана около семейството. Семейството за мен е най-важно. Нека да пътуват децата, нека да пренасят култури. Трябва, това ги обогатява. Но нека да се върнат тук. Да градат България. Нека да градат България. Аз смятам, че мога да се реализирам тук, защото знам какво точно искам. Знам, че тук мога да го постигна.